Тим Петров и в момента се играем на Roblox. Чакайте, че много казвам. И да, сега това може би ще бъде Steam, понеже това ми е първия Steam. Предполагам да е на Roblox, защото сега не ми се играе на Brawl Stars, ама другия Steam може да бъде на Brawl Stars. И да, не забравяйте да чекнете лайк бутона, да се абонирате и камбанката. И сега нека да започваме. Идваме до тук. И сега взимаме ето този. Който е много бърз. Гледайте колко съм. Така. Убива го за 5 секунди. Какво да ви казвам, много силно. И вие сте вътре има камера. Чакай малко да увелича. Да видите. Къде отидохте той? Айде. Ай, само да ви казах, хора, аз съм някъде 800 няколко кила. Вижте колко хубаво гледа. Много ги убия той, много го харесвам. Сирене, бива го. О, бе, чигани. Чакайте хора. Изчакайте хора, че тук изникне един проблем. Изчакайте само за 5 минути. И хора, само да кажа, в момента ми казаха, че това не е Steam. И няма как да стане. И може максимум 10 минути. Така че, пак е нещо все пак. Еми хора, може би някак се опитам да го направя повече време. Ама са просто откъде да знам как. Добре. Сега се ги поубивам и искам до 10 минути да направя нещо. Ама умрах. Ми хората това гледа много силен, бе. Ай, хора, да знаете, канала ми се казва на Тим Петров. Да знаете, да не го объркате.
че като си казвам само името... О, тъй так. Ти си моя крал. Я да видим хора колко вече станах. Още 50 кила и съм 900 кила. Хора, само да ви кажа, снимаме още малко време. Ама се пак е нещо, че това ми е някъде... Само да кажа такова. Това ми е четвъртото видео, така че трябва да е кратко. Не много дълго. Че хората качат 1 час, да бъде. Пак ме убиха. 2 пъти съм умял. Абе, кой е? Чакайте, че тук батко ми пуска някакви неща. Чакайте хора, че пак ще пуска нещо. Сега сигурно хора се забива, ама това е само да ви каза винаги. Хора, чакайте.